И така, доцент Мира Радева и Юли Павлов са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Започнаха вече да се регистрират различните формации. Новината всъщност от преди ден е, че Ваня Григорова влиза в битката за парламент. Нинова по-рано направи своето изявление, така разкритикува госпожа Григорова, говори за това, че е излъгала 4 пъти за много кратко време избирателите, след това е сключила сглобката с ГЕРБ в Столичния общински съвет. Работниците била излъгала, защото си била увеличила заплатите. Цитирам всичко това Нинова. И БСП е излъгала, защото без БСП Ваня Григорова според Нинова нямало да спечели такива гласове на местните избори. И тук затварям вече този локализиран сблъсък, да го нарека, в лявото пространство. Михаил Миков включих по-рано и той се присъединява към левицата и най-вероятно ще попадне в кандидат депутатските листи. Какво прогнозирате вие за лявото пространство? Там искам да започнем, така и така чухме госпожа Григорова. Еми толкова да прогнозираш, то е ясно. Скандали. Освен скандали, ще има ли някаква консолидация на гласове в едната или в другата посока? Защото консолидация много между двете формации няма да има, ясно е. Моето усещане е, че когато има много претенденти, общо взето се парцелира вот. Той се цепи. Трябва да почнем от Възраждане, които са най-сериозната, в крайна сметка, заявка в този спектър. БСП, сега Ваня Григорова има своята категорична харизма и ние го видяхме на кметския вод. Така че по-скоро аз виждам разсичане на много части на левия вод. Добре, господин Павлов. Първо, все пак, аз малко съм на друго мнение за Възраждане. Те не са част от левия вод, те са си част от специфичния националистически вод, в който сектор наследиха ВМРО, там Валери Симеонов, и Атака. Нали, сега горе-долу в този той сектор има само една. Национализъм, защото е проруски. Нали? Ами той и другия национализъм, българския национализъм, в по-голямата си част е бил проруски. Атака съвършено, нали, без да се крият. Красимир Каракачанов по-умерено, но пак в тази посока. Единствено Валери Симеонов се правеше на прозападен. Така че там нещата са. А що се отнася до това, което разбираме под ляво и изобщо в областта на системните партии, БСП в момента, нали, като гледам и нашите изследвания и на колеги, се движи в резултата, който получи на предишните избори, около 9-10%. Но с появата на още две листи, защото вече става ясно, че ще има още две листи, Справедлива България и Левицата, те ще вземат. Левицата не, тя си има твърди избиратели. Справедлива България вероятно ще вземе гласове от БСП. Тя ще вземе и други. И тук въпрос е дали ще успее да стигне до 4%. Не сме я мерили, не знаеме. Трябва да мине известно време да разберем как ще прояви. Така или иначе очаквам, нали, лек спад при БСП. Левицата ще се бори, но трудно ще стигне 4%. Бариерата. Да. А Ваня Григорова и Справедлива България имат шанс. Добре, доцент Радева, влизаме ли, допускате ли, че влизаме в спирала от избори? Ваши колеги вече споделиха един такъв сценарий. Явяваме се на 9 юни 2-1 на избори, обаче есента пак ни чакат избори, защото няма да се разберат. Служебният кабинет, такъв какъвто го виждаме, продължава да действа. Самия Борисов допуска, че май ще било задълго всичко това, което виждаме в момента в изпълнителната власт. Как ви изглеждат нещата? С оглед на неформалната предизборна кампания. На мен ми изглеждат алогични. На мен ми изглеждат абсурдни. Защото партиите в България като че ли непрекъснато правят едно и също. Секат клона върху който стоят. Ясно е, че и от опита ни от последните години включително, че честите избори не повишават доверието в политическата класа, в политическия модел. Не повишават доверието в демократичните средства за решаване проблемите на хората. Обратно, те взривяват това доверие. И в този смисъл за мен беше абсолютно нелепо това решение първо сега да има избори. Трябваше да се направи всичко възможно, някак си
толкова нехаресваната сглобка, все пак да покаже някаква устойчивост. На този фон, при положение, че през последните 3 години толкова много се говори за президентски модел, за смяна на политическия модел и така нататък, неразбирателствата, честите избори на практика наливат вода в мелницата на президента. И от една страна му ограничават правомощията чрез промени в Конституцията, от друга страна правят абсолютно всичко възможно някак си хората да си кажат, ми по-добре един човек да решава, дори като самодържец, нали, дори автократично да решава проблемите, отколкото да чакаме тия да се разберат. И да, може би има такава вероятност, но за мен тя допълнително руши доверието в демократичните средства. Извинявайте, господин Павлов, възможна ли е такава спирала? И втория ми въпрос идва от думите на доцент Радева по отношение на властта и на това как се комуникират в момента и какъв е сблъсъкът между доскорошните некоалиционни партньори. Могат ли пак да седнат на масата на преговорите след тази нова порция сблъсъци и обвинения, комисии в парламента, агенция митници, пудели, пачки и т.н. Ще почна от края. Те за може не могат. Но въпросът е дали за пореден път ще наделее и рационалното или най-после ще се върнат на една по-рационална писта. Защото аз съм напълно съгласен с това, което госпожа Радева каза. Толкова нелогични бяха тези избори. Добре, логични предвид на поведението, но толкова ирационални. Нали? По-скоро, сякаш всички мислехме, че ще се случи ротацията, не накрая ще се разберат. Те ни заблуждаваха. Значи, двете страни ни заблуждаваха, как няма страшно, тук ще намериме решение, ще направим ротацията. И заблуждаваха не само нас, но заблуждаваха и западните ни партньори с това си поведение. Затова уния проспаха някакси, как те са в състояние да провалят нещата. Надявам се след изборите да не проспят чак толкова, но що се отнася до това дали е възможно, отново опираме до рацио, дали е възможно да има поредица от избори. Отново опираме до рацио. Проблема е, че партиите от няколко години насам говорят не на колебаещи се периферни избиратели, което е нормалната логика на една предизборна кампания. Те и в предизборни кампании, и по време на управлението, говориха само на най-твърдите си избиратели. Това е една от причините за намаляващата избирателна активност. Никой не се обръща към колебаещи избиратели. Всеки гледа да удовлетвори най-твърдите избиратели. А някои от тях са наистина заразени от една ирационалност и казват с тия никога. По-добре да сме опозиция, но с другите никога. Ако това надделее, има опасност да направим нова поредица от избори, но така или иначе сега след 9 юни ще се питаме от и ручахме за бедствата. Ако направим избори през септември, там октомври, когато решат есента, тогава вече ще си задава въпроси от и непрекъснато ручаме жабет. Това ще последва. А ние, понеже вече няколко години ги ручаме, решихме, че рационалността е надделяла. Сега отново. Иначе за всички е ясно, че няма друга смислена коалиция, освен тази така наречена сглобка или не коалиция. По ред причини, вътрешно-политически и финансови програми и всичко, нали, те са сходни, другите не са близки до тях. А за външно-политическите да не говорим. Това беше споменато и от много силно набрегнато и от анализаторите преди нас, които говорят. Да, това беше акцент, затова не задам този въпрос, защото вече минахме го надълго на широко в детайли, доколко е логична тази стъпка. Доцент, аз бих казала, че на тези хора, тук подкрепяйки господин Павлов, на тези хора им липсва, тотално им липсва професионализъм. И ще се върна на това, което той каза, защото това е изключително важно. Ако работиш само за твърдите ти избиратели, ти си обречен на неуспех. Ние с него сме правили дори заедно много кампании. Основният фокус трябва да бъде към тези, които се колебаят до последния момент. Ти трябва да убедиш тях,
И в този смисъл тази логика, в която се движим последните три години, тя е абсолютно непродуктивна. Доказано непродуктивна. И това, което аз бих ги посъветвала, наистина да наемат добри експерти. А не да се доверяват на това, оно и аз и знам. Добре, финални думи от вас, господин Павлов. Напълно съм съгласен с това, което казва Мира Радева. И все пак, понеже вече сме близо до изборите, да направим една кратка прогноза, че да, структурата на парламента ще бъде подобна на сегашния, но ще има едно много съществено различие, с голяма вероятност. Все още не е 100%, но с голяма вероятност ГЕРБ и Продължаваме промяната няма да имат 121 депутати. Много малка вероятност има, но по-скоро не. Това ще направи преговорите за една нова сглобка по-трудни, защото Продължаваме промяната, които искаха да се отърват от ДПС, сега ще тъкнеща, че трябва да ги приемат за официален партньор. А не може ли, примерно, да се възползват от друга формация? Не. Защото това не отговаря на така външно-политически условия. Защо някакви. Защо има такъв народ? Те са в посока на по-скоро в подкрепа на Украина, колкото си спомни. Ако желаят, има такъв народ, са добре дошли. Няма да се приеме добре правителство, в което Продължаваме промяната не участва, не само не участва, а опозиция. Това ще бъде разделено на евроатлантическите сили. А по-скоро казвате, че ППДБ няма да участват в такава глобка. ППДБ нямат други възможни партньори, освен ГЕРБ и ДПС. ГЕРБ и ДПС... Ама ДПС се отричат вече. ГЕРБ и ДПС... Даже призовават ГЕРБ да се дистанцират от тях. Да, призовават, но няма да има друга възможност. Не е само аритметичен въпрос, но аритметичните условия ще наложат да бъде тройна управляваща глобка. Така да и казвам, не може ли вместо ДПС има такъв народ или някоя друга формация? Коя е другата проатлантическа? БСП и Възраждане са неприемливи в тази коалиция. Единственият приемлив има такъв народ, но... Но те са много ядосани на ППДБ. Те са ядосани на ППДБ и приказва срещу всички и се кълнат, че няма. Ами ще видим след изборите. Няма да бъде приятел. И да свърша с прогноза за европейските избори. ГЕРБ 5, Продължаваме промяната 4, Възраждане и ДПС по 3, БСП 2, като може да мръднат с по един, нали, все пак далече сме от изборите, но в тези рамки ще се движим. Да, пак ще ви поканим, за да направим пак тази прогноза, малко по-вече близо до изборите, защото и социология ще излиза до тогава при всички положения. Да. А реклама сега, уважаеми зрители, и на финала на предаването. Останете с нас, разбира се, до 12. Ключова важна информация за това какво време ни очаква навън. Омръзнани вече от този дъжд. В София вали от ранни зори. Трафикът е ужасяващ, доколкото разбрах аз от мои гости, които закъсняваха. Така че да видим какво ще ни каже Анастасия Кирилова след малко.